Здравейте! Днес нека поговорим за суха кожа. Може обикновено да я идентифицирате по начина, по който изглежда. Липсата на увлажняване, при докосване се чувства като много тънка и дори деликатна. След 30 годишна възраст, сухата кожа почва да образува вертикални финни линии и бръчици. Със сухата кожа, това, от което имате нужда, е много, много увлажняване. И за да дадете на сухата кожа правилното количество увлажняване и подхранване, има няколко важни стъпки. Първо, избягвайте тежките пилинг или ексфолиращи продукти. Сухата кожа е твърде деликатна за тези формули. Ние препоръчваме леки формули с кремообразна текстура и масла. Ежедневната грижа за суха кожа за сутрин и вечер започва с нашите нежно почувстващи мляко и тонер, следвани от богатия на витамини и увлажнител от серията за борба срещу застаряваща кожа. Клиентите могат също да опитат нашия интензивен увлажнител от основната ни линия, който е обогатен с масло от джожоба, витамин А и витамин Е. Нашата линия против стареене е перфектна за сухата кожа. Тя включва правилния серум, правилния увлажнител, плюс уникалното олио за линии Rewater Face Oil, който дава на кожата мекота и красиво сияние. Аз обичам лично да го прилагам обикновено веднага след ежедневния ми душ. Масажирам върху кожата и оставам да попие. Някой път добавям няколко капки от олиото в увлажнителния ми крем. А когато говорим за седмична грижа, покажете на своята суха кожа малко допълнителна любов, като ползвате термомаската, която също е от серията против стареене. Или нашата М4 магнитна кална маска. Сухата ви кожа ще ви бъде благодарна, като изглежда много по-готова и здрава. До следващия път!